Котика. Thank you. Ти даде на дяде солетка? Свика. Солетка. Вкусни ли са, дядо? Кукша. Вкусни са. Как ги гризкаме? Още ще папкаме ли? Ще папкаш ли още солетка? Кулей. Край? Не искаш повече? А на дядо ще дадеш ли? На дядо ще дадеш ли солетка да папка? На дете. На дядо? Благодаря, дядо. Дани ще папка ли? Не искам. Не иска. Защо, дядо? Не искам. Окей. Не искам свека. Окей, дядо. На дете. И на дядо, и на Дани. Назад, дяденце. Куа. Кола само, че назад от телевизора, дядо. Куа. Да. Червена кола. Куа. Цункай. Цункай камерата. Не иска? Иска. Защо? Гризянцето, надявам. Внимателно да не се спънеш тя. Да няма Сънчо ли дядо вече? Дойде ли Сънчо? Не иска. Не искаш повече солетки? Окей? Хайде да ги приберем. Скок. Скок. Слойка. Искаш ли солетка? Хайде да ги сложим на маса. На маса. Де слойка? Две солетки ли взели? Де слойка? Две солетки. Назад от телевизора, така. Диванчето. Браво. Слушно, момче.